Какво намирате в нашата страна, че всяка година правите концерт тук? Благодарности на първо място. При предишните ни посещения в София създадохме приятелства. Ще спомена Атанас Димитров. Той е много отдаден на идеята да правим концерти при вас. Той ни кани за трети път вече. Много е готин и екипът, с който работи, е много добър. Харесва ли ви престоят? Разбира се, на първо място хората в България и София са много приятелски настроени. Чувстваме се почти като у дома. Всеки се усмихва, иска да си говори с нас, всичко е супер. И двете ни държави имат еднакво историческо минало. Как определяш развитието им след промените? Извинявай, но къде виждаш развитие? Защото аз не го виждам. Какво ви липсва в музикалната сцена днес като група, която е от Сърбия? Виж, аз съм на 32. Липсват ми 80-те. Тогава нещата бяха много по-креативни и честни. Днес всичко е една хиперпродукция. Всичко е един миг. Два дни си от значение, после те изхвърлят. Разочароващо е, липсват ми 80-те. Най-великите групи са създадени през този период. Срещате ли подкрепа и къде извън Сърбия се радвате на най-голямо внимание? Имаме фенове навсякъде, поне на книга. Получаваме съобщения на фенове от Германия, Австрия, Словения, Хърватия, Босна, Черна гора, Македония, Гърция, Турция и България, разбира се. Имаме даже от Бразилия. За сега резултатът е в полза на Сърбия, Босна, Хърватия, Македония и България. Къде обичате да свирите най-много? Отново в тези държави. В страни от Сърбия много обичаме да свирим в България, Босна, Хърватия и Македония. А в Бразилия кога? Бихме искали да свирим там, но това удоволствие е доста скъпо. Как чужденците гледат на стила ви, съчетание от хеви метал и турбофолк? Сърбия не е единствената страна, която има турбофолк. Във всички страни, в които сме известни, този музикален стил е развит. И те, разбира се, разбират нашия хумор. Каква беше първоначалната идея и защо решихте да съчетаете двата стила? Исках да се пошегувам с турбофолка. Това е. След това всичко стана сериозно. Сериозен хумор, нещо като Монти Пайтън. Кой е най-големият ви хит? Дошли сме до края пута? В YouTube, да, но на концертите Готичарка. Това е хеви метал слаш турбофолк химн. Групата създава впечатлението на пародийна. Не се ли притеснявате, че ви приемат несериозно? Не се притеснявам. Нека ни приемат както искат. Музиката е свободна за интерпретации. Над какво се надсмивате по този начин? Имам странно чувство за хумор и в групата сме приятели, които го споделят. Всички сме щастливи. В България ще представите новия си албум «Ярто личи на тай начин». Какво всъщност се крие зад него? Идеята никога не се е променяла, съчетание от напълно противоположни неща. Справяте се чудесно. Благодаря. Какво означава заглавието на албума? Едва ли ще успея да го преведа, защото заглавието е граматически неправилно, с грешки, но сме го направили с цел. И целта е... да се шегуваме с хората в Сърбия, които не са завършили училище, нямат образование, не могат да четат и пишат, но в същото време стават политици, дават ги по телевизията, популярни са, опитват се да изглеждат умни, ама не им се получава. Същия проблем го имаме тук и в България. Има ли промени, които сте направили в новия албум и с какво той се различава от останалите? Вярваме, че сме успяли да се придвижим напред. Песните са по-добри, текстовете, продукцията, дори обложката е по-добра, защото изглеждаме по-млади и по-красиви. Много групи твърдят, че правят музиката преди всичко заради себе си. Вие как постъпвате при композирането? Разбира се, че създавам музика за себе си. Ако хората я харесват, супер. Ако не, за мен това не е проблем. Аз я харесвам. Групата е създадена през 1993 година, разпада се 97-ма и пак се събира през 2003-та. С какво вторият живот е по-различен от първия? С нищо, освен че съм два пъти по-стар, но пък съм все така красив. В страни от групата, имате ли странични проекти и в какви стилове? Участвам в още две групи. Едната е пънк рок, другата е новата ми банда Groundless. Музикално се доближава до Перо де Формеро, но с женски вокали и песните са на английски. Смятам, че тази група ще се хареса на по-широк кръг от почитатели.
Защо толкова трудно издавате албуми? Липса на вдъхновение или пазарните условия не са благоприятни? Не знам. Мисля, че е сбор от всичко, което се случва в Сърбия. Заради вдъхновенията ни, смесването на хеви метал с турбофолк сме трудни за разбиране. Повечето хора не могат да разберат с кой стил се шегуваме – с хеви метала или с турбофолка. За феновете на турбофолка сме много тежки, но за феновете на хеви метала сме прекалено турбофолк. Шегата е с кой стил? С турбофолка. Нека да го кажем така. Затворете устата на вокалиста ни Бишке за 30 секунди и ще чуете истински хеви метал. Без турбофолк, без етно. Това е хеви метал. Бишке е много добър в шегите към така наречените турбофолк звезди. Върви ли хеви металът по пътя на поп-музиката? Записване само на сингли и постоянни концерти. За съжаление, решенията се вземат от лейбълите и менеджерите, не от групите. Както споменах и преди, всичко е за кратко. Има препродукции, няма големи групи, няма нови Maiden и нов Ozzy. Всички са малки, нещата се развиват много бързо. Имаме няколко групи с късмета да останат на сцената през последните 10-15 години. Кои песни планирате да изпълните от новия албум на концерта си в България? Планираме да направим всички песни и след това няколко стари хита. Кои фенове преобладават на вашите концерти? На турбофолка или на хеви метала? Ние нямаме фенове на турбофолка. Това е страхотно, защото показва, че сме на правилния коловоз. Хората разбират какво се опитваме да направим. Феновете на турбофолка не ни харесват и ние не ги харесваме. Посланието ви към българските фенове? Не гледайте телевизия и не четете вестници, просто слушайте музиката.